От България със скоростта на добрата новина. Ето ни в Унгария, където на национално тестиране и лицензиране на жребци България за пореден път предизвика истински фурор с кон от плевенска порода. Събитието се проведе на 30 септември 1 октомври в конното имение Шарлош Пуста, на 40 км от румънската граница и на 230 от Будапеща с домакинството на Кизбери Фелфер, някога унгарски кралски конезавод, а днес конен център с приоритет развъдна конна дейност. Наречено Дните на коневъдството, изложението представи над 75 коня от породите Кишбери, Гидран и унгарски полукръвен кон. Програмата включваше оценяване и изпитания за млади подрастващи кончета, жребци и кобили от трите породи. Присъствието на нашият 4-годишен Павароти от плевенска порода бе по покана от страна на домакините, които познават и са виждали жребеца на живо. Връзката е, че генеалогичната структура на плевенската порода е пряко свързана с тази на Гидрана. Годините назад свидетелстват за активен обмен на генетичен материал между двете страни, който в наши дни дава вече резултат. Алестият Павароти преминава през всички етапи на оценяването пред унгарски специалисти в 5-членен състав, получава най-високите възможни оценки за екстериор, произход, движение и свободен скок и се превръща в голямата изненада на изложението. По време на тестажа Павароти скача със стил и грация. Вследствие на максималния бал от точки и придобитият лиценз за производител, нашият плевенски кон за период от 2 години става жребец-производител в Унгария. Жребецът ще бъде стациониран в базата на Йозеф Вьорош, частен стопанин, селекционер и собственик на най-голямата ферма за гидрани в Унгария. Надявам се на 2 ударни случни сезона. Максимално искаме да покриваме с него. Образно казано, с внесената кръв от България ще работим с идеята плевенска кръв да се влее в породата гидран и по-конкретно кобилите, които са от линиите на Гумул и Подбор и на техните деца и внуци и така нататък. И това, което се случи през тези 2 дни, беше първата стъпка към процеса българският лиценз на Павароти да бъде регистриран тук в Унгария. Комисията установи, че той е повече от подходящ за жребец в Унгария, т.е. получи официално разрешение да покрива кобили от породата гидран. Благодаря за доверието и честта този кон да остане при мен, споделя пред представители на Националната асоциация по коневъдство коневъда Вьорош. За отбелязване е, че Павароти е роден в държавният конезавод Кабиок от баща Пегас и майка Въплатена. В момента е собственост на Националната асоциация, а името на треньора, който подготви коня за представянето му в Унгария, е Даниел Атмаджов от Стара Загора. Наш състезател в класическите дисциплини обезка и прескачане на препятствия.